Здравейте, уважаеми ученици и родители! Предлагам на вашето внимание да чуем упражнение 6 на страничка 49 от урок 23, Lesson 23, Does he sleep all day? Listen, point and repeat. 6. Listen, point and repeat. Does he get up early? Yes, he does. Does he sleep all day? No, he doesn't. Ето това е, that is all. Пожелавам ви хубав и ползотворен ден. Благодаря за вниманието и до скоро!